4 думи в древен папирус хвърлят нова светлина върху живота на Исус Христос. Те доказват, че ранните християни са вярвали, че Христос е имал съпруга. Откритието беше оповестено на Международен научен форум в Рим от Каран Кинг, изследовател на ранното християнство от Харвард. В този неизвестен досега папирус от 4 век се съдържат думи, които липсват в Светото писание. И Исус им каза: „Моята жена“. Под това изречение пише още: „Тя ще бъде мой ученик“. Папирусът е на коптски език с размерите на визитка. От едната му страна има 8 реда, изписани с черно мастило, а на гърба още 6 реда. Древният текст е разчетен от Каран Кинг, известна с книгите си за нови разкрития в Евангелието и първата жена носител на най-старата титла в Съединените щати, професор по богословие Холис. Това не е историческо доказателство, че Исус е имал съпруга, но е твърде ясно свидетелство, че някои християни, вероятно през втората половина на второто столетие след Христа, са мислили, че Исус има съпруга. Произходът на папируса е загадка. Собственикът му е поискал да остане анонимен. Според експерти обаче находката вероятно е автентична. Според Каран Кинг, 100-150 години след смъртта на Исус Христос, за първи път възниква въпросът бил ли е женен. Спорът по него продължава и днес, заедно с догадките била ли е Мария Магдалена негова съпруга и дали е имал жена последовател. А думите от папируса могат да ги разпалят с нова сила.